Добър ден! Намираме се в Хинтербрю, Австрия. Ох! Гледката не е кой знае какво, ама това е мястото, където обядвам от вчера. Вчера и днеска е слънчево и птичките пеят и изобщо идилия. Това бях аз. А това е моята скромна трапеза. След моята опустошителна намеса. Консервата беше много качествена, беше с някакъв потях на някаква рецепта с някакви странни сосове, ама биваше. Имаше и горчица. Бирата е Егер, австрийска премиум бира. На голяма работа. 50 евроцента. Доста е добра, нещо като нашата арианка. И това е. Билата, много качествен магазин. Малко скъп. Утре другия ден ще бачкаме и тук по тази тераса. И общо взето това е. Хубав ден на всички зрители. Пожелавам.